Абе, то ти... Десницата. То ти че стреля в оцели го. Аре бе, как не взех кръза, бе, мамата. Вики криза. О, зависи. Идва един. Остар да премине. Еба ти го постана пред рампа. Еми, един из Лония Крейзи успе да отключи към нас. Ей! Ето, той път заобиколи отдолу и се качи, бас. Обаче, тази се моли хареса хедшота. Енки, що се заглуши то, бе? Анти, боже, покрой. И той ли бе? Ело да фърлиме бомба на... Аре, Ивана, ние двамата. Да, изкъл съм бърза. Взех кръв. Май. По-железен ли бе? Яко. Но ме кефа те как си хаква това. Е, бей, бей, бей. Иване, скри си, не се отказва. А, добре. Трима, трима, трима. А, просито, браво. Мамка ти, бе! Как я фърли тука точно? Па, стига. Абе, може да фърлим две гранати да взем демич и да не умре никой. Ани, бей. Ай, аз ще да фърля, извини. Вие два на този ден. Аре, мистер Биг Хакър е вече мистер Биг Нуб. Колко нацелих, стига. Ма ти защо се показваш тука, бе? То не? Защо се показваш на дърво, може да питам? Бате, там нямаше никой там. Ама защо се скрил, аз го знаех, оцели го и нищо не стана. Е, баси картешницата, бе, човек. Значи, аз паза. Обази ли го? Значи, аз паза, не знам ти защо се показа. Не, сериозно, това е бати картешницата. Аз къде бе, и този два куршума ме свали. Аз ще ходи да изигра един лост темпо, че нещо не съм влезал в час. Аз кога не се покажем и виждам. Не, не, не. Аз показах, убих предишния рунд, мистер Биг Нуб. Пак. Вики, стой там. Е, добре, как ме знае? Абе, а, да помня. Биде ли го е? Това само се покави, бе, ти бих хечо. Това е пълен лохак за мене. Винаги знае къде е. Абе, аз съм... Аз сега ще тичам, се скрия в мината и ако тия ме знаят, е това е вече. Еее, това не знае за това, бе. Няма, аз тия не играя Lost Ark, какво си не ви кът, като... играме сервера. Я пром автор марш, бе. Е, бати, как ми засеси? Аз съм го играл в Грант и влезнах на прих 10, на 2 ме кикнаха, защото казаха, че съм лагер. Е, да, да, аз бях лагер с Дейтинг като експандър. О, перфектно. Абе, Живко, значи сега в момента 20 мегабита по-силен интернет. И мама ти де еба. Да, бехме 38.50. Може 65 тук и в Бояна ми е 100. А ти къде отиде, ако не е тайна? А? Обза? Гърми се. Обза, бе, Иване. Е, това е вече нелепо просто. Е, ето къде го убила, ама хвърлих. Блинк, на ямка, блинк. Играна точно, па точно пред него. Вие къде бегава, бе? Няма, какъв смисъл да играе.
Абе, човек, оня мистър Би Хакер се скрие пъгал, фърлям гранат точно пред него, ни демич, ни нищо. Е, так, това е много грозно оръжие. Кое бе, къде сте там? Да. Това е много с темпо и това си е, брат. Ма ти що се знава? Е, какво да се даде да завърша с 0 на 12, бе? Ясно, че ще ни бият, какъв е смисъл да се даде повече? Ай, трябва ли без това да трябва да грея, така че. Няма ни лохакер, поем лохакер. Къв лохакер, той има no recoil. Абе, къв no recoil, бе, човек. То само се показва и ми бие хедшот, като знае къде съм. Това не мога да стане. Бате, показах му се надълго, ама на хора си надето с NZ1, ако ще не знам как да го правиш, няма как да ме оцелиш толкова бързо и да ме свалиш. Се се. И то просто е така с хемикара всичките пътва. Е, аз бех на Б, той си продай един куршум и хедшот ми бие, като знае позицията. Е, го оцели го два пъти, той му би. Кажи ми как стана. Айде да излизаме на фаундове. А не чай, аз блинк да остане. Аз ще остана да с блинк за да снимам. Нямайте и тези идиоти. Те си такива. Абе, че е фония лак, това много ми издразни как. Не, сега ако ми не бейте, че да изглеждаме. То носи дразното какво ще изкушаме. Ара, отстрели го. Те би напалил она. Ево. Това да купаваме. О, тайп 8-9 камо. Това е много яко кръжи. Така, аз не съм ги... О, ма фага, той и той... Те французите бате не му мисля. А, бе, кога парли тук да спокаля? То не ще да бъде. И обаче без коментар какви хакери. То лак нема, им бота на лоу хак пъмен. Ага, да, да, да. Крейзи, фана, е просто и те фана. Мистер Биг Шива, няма. Лакър излиза на стрелба, Содур. Е, то, еми, същото бе човек, той излиза на стрелба. Той, аз не мога да знае къде съм, само се показва. Ау! Влязах 4 ме и взех 3 ме му убиха. Кога бе, паси?